Добро утро, мили деца! Надявам се, че сте спали добре. Днес ще ви разкажа една приказка, която е необикновена приказка, не защото е чак пак толкова необикновена, а защото е музикална приказка. В нея се разказва как чудовищата на Мусагеница се срещат с австралийското електричество. И разбират, че има освен променлив ток и някакъв, който се казва прав. Също така се срещат и с светкавиците и грамотевиците, предизвикани от този ток. Освен това, в тази приказка има и една малка тайна, която главното действащо лице ще покаже. Става дума за сърцатият юнак. Да започваме. Thank you.